Ми, не знам за тебе, ама аз не съм спирал да пия цяло лято, тъй че не ме питай дали пак съм пил. Просто постоянно съм пил, тъй че чаровната усмивка. Чай ти пусна малко музичка. Чай да намаля, че майка ми спи, да не я събудя. По... Кажи коя песен? Аре, аз ще ти пусна. Пробвай се. Чай да намаля баса, че много се чува. If you wanna be, if you wanna be my band. If you wanna be, if you wanna be my band. Искаш ли сега без мен да полудееш, мога да направя. Трудно да живееш, кой, пробвай се, кой. Чай ти покажа каква лула имам, брат. Чай, че ми падна микрофона. Падна ми микрофона, не мога да гледам. Живея. Как да се смея? Значи специално за Геша от Аксако е той да си вожд. Знам, че е той да си вожд. Мачо вчера ми допълни вождовската версия, като ми обръсна главата, т.е. като ме я пострига, като ме обръсна. Утре съм на екстра, специално за финките. Утре съм на екстраваганца. Black Party, хип-хоп, ретро, не знам там какво, някакво ташаци, ще съм много пиян, тъй че да ви е яко. И пожелавам на всички финки, които искат да ме видят, да дойдат на екстраваганца, се запознаят с мене и т.н. И да продължавате да ми правите видео отговори, т.е. да ви задавате въпроси, защото ми е много яко и ви обичам всичките и ще ви кажа пак на здраве. На здраве. Ски само как едното ми ухо стърчи. Знаеш защо ти? Защото като бях малък, си спахна ухото, в смисъл, те беше пусканото. И не знам, защо да и си спах и сега в момента едното ми ухо стърчи повече от другата, ама е бали му майката. Важното е, че съм готин. И те. И специално за Геша от Аксако да е жив и здрав, защото чая да го видя кога беше той. Защото утре има рожден ден. Да е жив и здрав. Утре пак ще му го пожелая, нали? Като се напия. Утре пак ще му го пожелая. Опа, свинявайте ма. Да е жив и здрав, всичко най-хубаво. Опа, чакай на неделя някаква, на неделя някаква. О, любимец 13. Няма да бъдеш любимец на майка си. Баща ти сигурно си казва, ле, моето момиче. Опа, извиняйте ма. И че да е жив и здрав. Нищо, че няма рожден ден още, ама да е жив и здрав. Всичко най-хубаво. Много момичета, много секс, много любов. Какво друго? Много късмет да спечели от тотото и като спечели да ме почерпи и не само мене, всички да почерпи, да спечели 5 милиона му пожелавам, да си купи къща на Хавайте и с останалите 1 милион, аре да не е 1 милион, 100 хиляди да му останат. Бе, 50, 10 да му, 10 хиляди, 10 бона да му останат. Да почерпи всичките. Мене да му почерпи най-вече, ама за мен ще му трябват малко повече пари, защото по-трудно се напивам. И тъй. Аре, лека нощ, който и да си, лягай си вече, защото късно стана, да не те плющи мама.